Тя или следващите две героини от приказката Нероден Петко. Живял някога един старец на име Петко. Той си имал бабичка и дъщеря. Веднъж дядо Петко тръгнал на работа, а жените започнали да шетват из къщата. След като изшетали, те седнали край огнището да си говорят. Мамо, като се оженя, дали ще си родиш детенце? То се знае, че ще си родиш. Отвърнала и майка. А как ще го наречем? Петко, разбира се. А къде ще го сложим да спи? До огнището. Но по едно време дъщерята се загледала в една тесла близо до огнището и казала на майка си: "Оле, мамо, тази тесла като падне, ще убие моето бебе." Ох, щом ме така, нека да го оплачем. Жените започнали да оплакват нероден Петко. Вечерта се върнал дядо Петко и заварил двете жени да реват. Той им рече: "Защо плачете, бе?" Ще се омъжа. Ще се родите. Ще му кръста Петко, ще го сложите в къщите да спи. До тази слага падне, ще убие моето бебе. Може ли такова нещо, бе? Да плачете за нероден Петко? Ще тръгна по света да видя, има ли по-глупави от моите жени? Вървял дядо Петко и стигнал до един двор, пълен с подвари. Там имало една много висока булка, по-висока и от вратата на църквата. Двама спъдвари предлагали как тази булка може да влезе през прага на църква. Единият предложи: най-добре да й отсечем главата. А защо не? Да изкъсим краката. Какво правите, бе? Защо просто тя да не се наведе? Намерих по-глупави от моите жени. Мога да се прибера вкъщи. Спокойно. Вие гледахте драматизация на български народни приказки в изпълнение на артистите от Клуб Млад артист по европейски проект "Да направим училището привлекателно за младите хора". Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Довиждане и до нови срещи!